Какъв е първия коментар след изборния ден? Ами, нормално протече. Използвам случая да честите на победителя, стария нов кмет господин Камбитов. Очаквана избирателна активност, напълно нормално. Като общински съветници по наши разчети ви мисля, че в нас вкарваме 3 души. Тоест изпълнихме си така минималистичния план, да го кажем. Може би можехме повече. Тепърва предстои да анализираме резултатите и да видим как да вървим напред. Хубавото е, че 3 пъти удвояваме резултатите от предните местни избори. Това е на ниво и кмет, както и на ниво общинска листа. Здраве. Какви изводи си правите от тук нататък? Ами, че заедно можем повече. Определено това е първи извод, който може да се направи. Като реформаторски блок, пак ви казвам, 3 пъти удвояваме изборите. Очевидно имаме и неща, където имаме грешки. Мъничко не ни достигна за една от целите да отидеме на балотаж. Мисля, че разликата ще е така в стотици гласове. Както и за Камбитов, последните данни показват 52%. Тоест, той е малко над това да не спечели на първи тур, така и за мене в личност като кандидат кмет да отида като втори. На първо четене, какви грешки допуснахте? Дребни много са. Ние не се славим така, като кой знае колко добри изборджи и все пак сме сравнително млади като отбор. Аз намирам няколко така грешки, малко индивидуален подход, малко така късно влезахме в борбата. При всички положения трябва да кажа, че аз съм може би кандидата, който влезе като най-неразпознаваеми от потенциалните сериозни кандидати. И всичко това са фактори, които влияят безспорно.